Лятото е сезонът на по-честите вагинални инфекции поради една основна причина, а именно, че това е сезонът на почивките и повечето жени посещават морета и басейни с цел почивка. Именно оттам създават дискомфорти в областта на гениталите, които изискват намеса от страна на акушер-гинеколозите или най-малкото замислене за посещение при акушер-гинеколог. И в двете има рискове. Дали ще посетите морето или ще посетите басейна, риска е еднакъв за пациентите. Единственото, което има отношение, а именно състоянието на влагалищната флора, която при някои пациентки е нарушена вследствие на някои имунни заболявания или вследствие на в момента придружаващи заболявания, като било остра вирусна инфекция, горен диспептичен синдром или долен диспептичен синдром, които отново могат да бъдат свързани с различните вируси и бактерии, които се намират в морската вода и в басейните. От гледна точка на това, някои биха казали, че басейните биха били по-добра среда за развитие на бактерии. Но имате в предвид, че в басейните се поставят специфични препарати, които неутрализират съответните гъбички и бактерии. Плюсът при морската вода е, че там има по-малко брой хора на по-голяма площ, но пък там липсват тези специфични препарати. Така че дали ще посетите морето или басейните, абсолютно няма никакво значение за влагалищната ви флора. Разбира се, че има разлика между гъбичната инфекция на влагалището и бактериалната инфекция на влагалището. Най-малкото, че причинителят е различен. Още повече, че субективните симптоми на пациента също са различни. И трето, гъбичната инфекция се лекува лесно и отминава бързо, докато бактериалната инфекция, освен баналните бактерии, които могат да поселят влагалището, могат да се настанат и бактерии от съседни органи, които да нарушат така влагалищната флора, че тя да е необходимо минимум 2-3 седмици да бъде лекувана. Основните симптоми при гъбична инфекция, тя обикновено настъпва остро и е свързан с много силен сърбеж в областта на външните полови органи и влагалището. Също така може да доведе до силен сърбеж и в вътрешността на влагалището, както и силен дискомфорт по време на уриниране, включително парене и щипане. И така пациентката би могла да се заблуди, че става въпрос за инфекция на пикочнополовата система, а в повечето случаи причината е гъбичната инфекция, която може да се настани отвън по външните полови органи, както и вътре във влагалището. Относно бактериалната инфекция, основните симптоми, те настъпват малко по-бавно в сравнение с гъбичната инфекция, тъй като е необходимо време бактериите да се размножат вътре във влагалището. Обикновено тя е свързана с различен вагинален секрет, като под различен имам в предвид, с различна гъстота, с различен интензитет и с различен цвят. Може да бъде жълт, зелен, може да бъде кафеникъв, може също да доведе до дискомфорт по време на уриниране, дискомфорт по време на полов акт и най-характерното е миризмата на влагалищния секрет, която когато няма инфекция такъв липсва или аромата, по-скоро миризмата е на млечно-кислите бактерии, специфичния кисел вкус. Всичко останало е свързано с друг вид бактериална инфекция, която може да причинява много неприятна миризма. И по този начин ние може да разграничим дали се касае за бактериална или гъбична инфекция. Това, което първо трябва да направите, е да наблюдавате тези симптоми, дали ще персистират. Ако тези симптоми персистират, това, което трябва да направите е да се свържете с лекуващия акушер-гинеколог или с друг акушер-гинеколог, който да ви посъветва какво да направите. И това, което не трябва да правите, е да се самолекувате. Не мога да кажа дали са 3, но мога да ви кажа и да ви посъветвам това, което може да направите, за да се чувства вашето влагалище по-добре и да е по-комфортно по време на почивката. А именно, да се снабдите с пробиотик, който съдържа достатъчно количество лактобацили, както за локална употреба, така и за перорална употреба. Също така е желателно да избягвате водни басейни, които с голяма гъстота на хората вътре в тях, защото това неминуемо покачва риска да се разболеете от бактериална вагиноза или гъбична инфекция. И третото, което може да направите като превенция,
е при най-малкия симптом да се посвети с акушер-гинеколога, за да отреагирате на време, а не да чакате безкрайно дълго, докато вече има достатъчно изявен симптом.